В днешното видео всеки път, когато умрем в Майнкрафт, рампаметта ми ще става все по-малка. Като започнем от 6 гигабайта до 1 гигабайт. Преди да започваме, естествено трябва да оставите лайк и да се абонирате, за да не изпускате още такива видеа. А сега, приятно гледане! Добре хора, ето почнахме. Почваме от 6 гигабайта до 1. Добре. Ай, той ще остава. За тебе, между другото, сме в дулта, защото този сервер вече просто не може да се играе соло, или по нас не мога да го пусна на соло. Ако вие знаете, пишете в коментарите, естествено. И също така и благодаря за 140. Колко за колко? 140. What? What the fuck? Абоната. Мен. А какъв е това, бе, брат? Той иска да ме тролва. Мама ти стара. Не ми харесваш. Но сега те убият. Добре, че имам вълна. Добре. Ето го нашия. Да се оправя. Е така лекичко. Фак! Това със един хит просто ме уби. Добре, ами аз смениме на 5 гигабайта. Добре, отиваме на Settings и 5 гигабайта RAM. Save. Добре, след 3 часа най-накрая влезнахме в Minecraft, да видим колко време ще отнеме за сървърите. Окей, Mineberry. И Joining World. Оу, фак, брат. Добре, вижда се доста голям дифренс. 7 FPS 20. Добре, сега се покачвам малко. Окей, добре, че го направих на това на 1.8, защото иска да го направя на това иначе. What the fuck? Добре. Аз ли? Окей, 30 FPS с 1 гигабайт. Пъхнахме, бе, брат. The fuck? Добре, 11, 13 FPS. Това изобщо не е добре. И, добре, има, зараме някъде 50, 40, някъде да ги щупиме, добре, Sharpness, окей. И това ще стане докато не победим или докато не си стигнем до лимита, който е 1 гигабайт. Добре, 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 надявам се играта да не крашне. И цък, така, това какво има Sharpness 2, охо, Sharpness 2, брат. Sharpness 2, омага, това е Iron Match. Не знам, защо го казвах така, хора, не ме винете, просто на Майнкрафт съм си от много време и не знам какво казвам. Имам ли нещо? Това си имам. Дежитоки. Аз докато ги извада. Добре, сега виждаме много по-зле. Тук може ли чезвай? Ендър перла. Добре, бих я използвал. Но трябва да имаме стратегия, защото ако сега използвам, ще умра и ще трябва да отида на 4 гигабайта. Ще използваме перлата. Добре. Добре, чум някакви да се бият. Не искам да не ме карайте да съм при вас. Моля ви са. Sharpness 2. Добре, чувам някой да яде нещо. Не! Какъв е това рич, бе, брат? Какъв е това рич? Откъде ме ричваш ти, бе, брат? Добре, той е дед? Май, аз съм дед. Добре, вече сме на 4 гигабайта в 5 минути видеото. Омага. О, не, Майнкрафт не отговаря, това не е за добре. Омага, хора. Защо така? Окей. Да видим дали ще мога да джойнаме. Добре, сравнително по-бързо. Хора, вие стоите около раз да видите как ще изглежда на 1 гигабайт. Да видим тогава какво ще става. Дали ще е хубаво, дали ще няма да е хубаво. Охо, това е много зле вече. 3 FPS. 3 FPS от... Окей, добре. 3 FPS 7, 5... О май гад, брат. Добре. FPS 10, окей. Тя би си тука... Вие пишете в коментарите, искате ли още Майнкрафт? Добре, 40-30 FPS тук някъде вземем, което не е чак пак толкова зле.
Но все пак 30 FPS. Добре, ето преди малко ударихме 55. Добре. Ще отваряме някакво да чупиме. Добре, така. Добре, мисля, че се оправи. Ами, 40 FPS, да, хора, изобщо плеябъл е. Не е чак толкова зле, колкото ще е 1 гигабайт. Вие stay tuned да видите. Special item. Какво е това? What? Добре, просто ми дай койнове ми. Благодаря, ама не ми трябва за сега назад. Какво да фук ми е станало с скина, бе, брат? What the fuck, брат? Добре. Просто правим така. FPS 45 не е зле. Мисля, че да, имахме някъде 55. Окей. What? Какво става, бе? Yes! Падни! Падни, не ме бутай мене! Как нищо не ти се е взело, бе, брат? Гледа... Хакваме то, брат. Аз маш... Не, брат. Не, това беше едно такова. Аз буквално... Хора, аз нямам думи, буквално. Нямаме и 7 минути, мисля, че сме седнат, ама все пак 7 минути няма във видеото. Вече сме на 3 гигабайта. Мъга, брат. Хора, пишете в коментарите, искате ли още да гледате как така се мъча и се абонирайте за моето мъчение и когато фък ще заради тая игра. 2000 years later. Добре, малко по-бързо беше това път, обаче. На 3 гигабайта. Добре, играта е окей. Не виждам някакъв лак. И тук. И да видим как ще сме тук. Тук сигурно ще сме 1 FPS. Не, това е доста по-зле. Добре, 6 FPS, 8. Добре, видим как ще сме в игра. Мисля, че тук ще съберем някъде 30 или най-много 40, не знам. 20 FPS, добре. То също с май по-добре. Май по-добре от многото. Я пишете в коментари, защото не мисля, че... Добре, тук не е. Миналото мисля, че имахме най-много 20. Не знам, пишете в коментарите, ако се бъркам. Отиваме тук, брат, не знам. 4, 3, 2, 1. Добре. И 35 FPS. Добре, някой просто вече... Това тук просто щупи честовете и Hypergodzilla, който снима видео, играе на 3 гигабайта RAM. Да се такова, брат. Мисля, че тук... Не мисля, че този чалендж ще го спечелиме. Това аз не знам дали в... Какво правиме тук? Мерси. Не мога да го бутна, защо нямам? Аз нямах меч. Не. Хора, това не се бори, отново играеме, не ме интересува. Не, брат. Няма как толкова бързо да умреме. Не, добре. Добре, айде. Settings. 2 гигабайта, хора. 2 фъкани гигабайта RAM. Мале. Тук вече съм сигурен, че имаме 20 FPS, брат. Няма на къде да сме. Някъде да имаме по-малко. Кога ще спреш да го използваш, той ще имам в... Пак сме в игра. Добре. Добре, мисля, че... Да, изобщо не е добре. Отиваме си в Skywars и се надяваме да не ми експлодира компютъра. Надяваме се в това видео да съберем много гледания, защото много се мъча. Добре, нека видим са. 12 секунди, 10. Колко FPS имаме? Имаме 19, 12 FPS. Добре, 26, 23. Добре. Имаме с 2 гигабайта RAM. Това не мисля, че ще е чак толкова добре. Добре. Имахме 54 по едно време. Ставаме
Имаме 27 за сега. Изобщо не е зле това. Но изобщо не е и добре. Чест! Да, брат. Аре, бе. Буквално то дилейва, като го кликвам, виждате 18 FPS OMG. Добре. Буквално виждате, то не може да се играе така, бра. The fuck? The fuck? The fuck? The fuck? Аз отказвам, брат. Не мога. Не как... Добре, аз нямам думи, брат, аз нямам думи. Как може... Така... Дай. Последно 1 гигабайт, хора. Плюс OBS. Добре, доста зле. 29. What? Окей. Play. What? Това интернета ли ми е? Help? Добре. Добре. И... Добре, не е чак толкова зле. 18 FPS, окей. Добре. Справяме камерата, не се чудете защо. Аре, бе. Добре, 40 FPS, добре. Окей. Изобщо не е зле. Как ще да умреме? Как ще чекаме да умреме? Тук съм, помагам ти! Помагам ти! Добре, взех ли нещо? Брата, фак! Браво, мерси. Protection 1, перфектни сме. Sharpness 1 не е зле. Ами добре, бе, може да победиме, by the way. Диамантови обувки. Добре. Не умирай, добре. Просто гледайте колко лайк като като се става нещо, просто лаги. The fuck? Не, Жив съм! Не съм жив. Така, първото нещо, което ще направим е, ще си оставим рамта както ни беше. Е така. Сме готови. Хора, ако видеото ви е харесало, дайте палец нагоре, абонирайте за канала, за да не изпускате още такива видеа. Това беше от мен. Чао!